За около седмица откраднаха крановете на три обществени чешми на пазари за плод и зеленчук в Русе. Става дума за американското пазарче, това на Олимпа и тържището Сан Стефано, което последно станало обект на посегателство. Крадецът, който е записан на камерите за видеонаблюдение, бил облечен като водопроводчик и действал много професионално, разказа управителя на пазарите Кунчо Кунчев. Извършителя спря от шахтата водата, разви спокойно крановете и дори е завил водопроводни тапи с кълчища на място на празните отвори, където са били крановите. Вечерта в 12 без 20 също направи на Олимп, като там остави да чие водата. И тази нощ, пак в 12 без 20, тук на пазар Сан Стефано, по същия начин, вижда се на видеокамерите и на трите пазара, документирано е, и записите са дадени в полицията в двете райони, защото различните чешми попадат в различните райони, отговарящи за полицейските управления. Откраднатите кранове са пригодени специално за обществени чешми и се доставят по поръчка. Един е струва 84 лева. То не става за ползване в битови условия, то и са фонтанни кранове, които стават само за пиене на вода. Вероятно ще отидат на вторични суровини за старо желязо. Тъй като е малко по-ценна, отколкото обикновено желязо, те са направени от месинг. Вероятно е 4-5 лева килограма или там 7-8, не мога да ви кажа със сигурност, но повече от 10 лева за тях няма да взема. Нанесените щети заради откраднатите кранове са за около 600 лева. Съоръженията ще бъдат възстановени на пролет.